Пътниците му се отървали без сериозни травми. Как се е стигнало до инцидента, предлагаме ви цветен разказ от първо лице, заснет от кореспондента на агенция БГНЕС. Обърнах ми се. Неопитен шофьор, няма книжка, пиян. Инцидентът става малко след 1 часа тази нощ. Тръгнали за цигари от град Крън до Казанлък. Заради високата скорост се оказват по таван. А шофьорът? Избяга, не знаем. Как се казва? Ремзи. Чакай, тато са да ти покажа. След удара колата им е смачкана. Късмет имат 10 младежи, които в този момент са наблизо. Колата връхлетяла с висока скорост, ударила се в бордюра и се преобърнала. Аз бях отзад. Обръща ми се, значи удрям си главата на стъклото. И в този момент спирам и аз излизам от тук. Набързо бяга и ремзито скача, тръгва. Разбираш? И слава на Бога, нищо ми няма. Малко рамото е тук, като терминатор станаха, ама ще мини. Нали съм жив още? Не, вижте колата. Може да пием? Вижте, кръв има набирата ми чак. И въпреки, че е можело да наранят някого и те самите са ранени, това не му попречи да разпусне до обърнатата кола. Станци. Полицията вече издирва шофьора Ремзи. Ще му бъдат съставени акт за причинената катастрофа и за шофиране без книжка. И за още едно интересно нарушение. Линейка за